Е, друго си е да не буташ две колички наведнъж. Дай да побутам. Е, кой ти има две деца, ще бута две колички. Е, Найдене, аз съм ти казал на тебе, че ти тези деца няма да ги буташ, да не ти го набутам аз на тебе, ясен ли бях? Внух кокер, си го сферени, като е кмет циганка. Ей, здравейте, селени! Че най-накрая мама и татко ми помагат за децата. Се едно се е разбил с Порш. И съм супер щастлив от това. С Габриела се виждаме вече само за да взема Мариан. Бени е супер щастлива от този факт.